Инвестор Медиа Про представя Construction of Tomorrow. Събитие на Инвестор БГ и Имоти.нет. Здравейте и добре дошли на Construction of Tomorrow, първото издание на новия ни форум, който организираме съвместно Инвестор БГ и Имоти.нет за строителство, градоустройство и иновации в сектора. Решихме да разширим портфолиото си от събития, защото строителството е ключов сектор, който се развива с много бурни темпове, дава възможност за много иновации. И като казах иновации, един съвсем пресен пример, само ще маркирам от преди 2 дни. Китай подобри собствения си рекорд за най-висок мост в света, като пусна в експлоатация мост на височина 625 метра. При строителството му са направени множество технологични пробиви, и са придобити над 20 патента. И ако Китай ви звучи твърде голям като мащаб или твърде далеч да се сравняваме с него, може да погледнем и към Европа, където има не един и два иновативни проекта. Стокхолм, например, който изгражда най-големия дървен комплекс в света, чрез което той ще намали въглеродния отпечатък от строителството, ще съкрати времето за строителство и най-вече ще създаде една благоприятна градска среда за хората, които ще живеят и работят в него. Още по-наблизо, ако погледнем в съседна Гърция, проектът Елиникон, който се изгражда на мястото на бившето летище в южната част на Атина, цели да се превърне в умен град 3 пъти по-голям от Монако. Той включва жилища, училища, молове, хотели, пристанища и най-големия крайбрежен парк в света, който е по-голям от Борисовата градина или от Хайд парк в Лондон дори. В съседна Сърбия, ако погледнем проекта Белоград на води, който цели да подобри един изоставен участък на десния бряг на река Сава и също предвижда изграждането на жилища, офиси, търговски площи и обществени сгради. Този списък с примери за нови иновативни проекти може да продължава дълго. Въпросът е, ние в България какви примери можем да дадем, какво правим или по-скоро какво не правим и най-вече в бъдеще какво ще направим, за да може да се включим в списък с такива иновативни проекти. За тази цел ще дам думата на експерти, които могат заедно да нарисуват общата картина, да обсъдим какви са предизвикателствата и надявам се да потърсим техни решения. Преди да ги поканя на сцената обаче, бих искала да благодарим на нашите партньори. Генерален партньор на Construction of Tomorrow, виждате ги изписани и там, е Artex Engineering. Основни партньори са Unicredit, Bullbank и Shelly Group. Събитието се осъществява и с подкрепата на Националната асоциация на строителните предприемачи и Рувентранс, а институционални партньори са Университетът по архитектура, строителство и геодезия, Камарата на строителите в България и Камарата на архитектите в България. Благодарим ви. Сега бих помолила на сцената при мен да заповядат Иван Велков, президент на Федерацията за недвижими имоти в ИАПЦИ България. Заповядайте и си изберете място. Архитект Христо Станкушев, съосновател на екипът на София. Заповядайте. И професор доктор архитект Валерий Иванов, член на съвета на регионална колегия София област на Камарата на архитектите в България. Заповядайте. Може би тук до мен. Бяхме планирали в нашия панел да участва и архитект Пламен Мирянов, но се налага да се извиня от негово име, защото в последния момент се оказва, че има неотложен ангажимент, който няма как да отмени, но се надявам в бъдеще да имаме възможност да му дадем думата в бъдещи наши издания. А нашия форум е озаглавен инфраструктура и градоустройство. И мисля да започнем с един общ въпрос към всички участници. Ако трябва да назовете само един най-голям инфраструктурен проблем на големите градове у нас и в частност София, като така изразител на най-големите проблеми на големите градове, кой е той? И кое е първото нещо, което бихте променили в тази посока, ако имате тази възможност, един вид едва ли не магическа пръчица, с която да се оправи този проблем? Ако искате, професор Иванов, да започнем от вас така, както сме се наредили. Мисля, че е включен. Да. Уважаеми колеги, скъпи приятели, казвам скъпи приятели, защо?
Защото ние имаме една обща ценност и тя е доброто бъдеще на София. А доброто бъдеще на София ни прави близки хора. Бих искал в началото да благодаря на организаторите, защото това е един, според мен, необходим форум, който да дебатира, да дискутира, да предлага и дано бъде чут от тези, от които тези компоненти на градската среда зависят. Поставя се въпроса за инфраструктура. Аз ще кажа така, инфраструктурата е публична, защото тя е публично достояние, е публично достъпна и можем да я структурираме в няколко компонента, ще бъда съвсем кратък. Техническа, която включва комуникационна, инженерна, социална, която е фактор в интегритета на обществото и включва най-вече обектите здравеопазване, образование, култура и спорт, и зелена инфраструктура, която включва зоните за отдих и рекреация. Мисля, че всеки един от тези проблеми заслужава своето внимание и аз бих предложил те да бъдат обектът отделна дискусия. Разбирам, че фокусът на днешния дебат е техническата и по-конкретно комуникационната инфраструктура, заедно с присъщото и паркиране. Намирам, че това е кръвоносната система за развитието на един град и считам, че тя е изключително важна, за да се даде един комфорт. Тук ще си позволя една известна мисъл на известния пруски генерал фон Клаузевиц, който казва така в прословутата си книга за войната. Войната е продължение на политиката с други средства. В този контекст ще кажа, че градоустройството е продължение на общинската политика със средствата на териториалното планиране. И тук възниква големия въпрос: има ли общината политика по отношение на развитието на града? Ще кажа какво мисля. И така, за мен един от основните проблеми на развитието на града е неговата комуникационна инфраструктура и възможност за паркиране. Какво бих направил ли? Бих направил един много внимателен анализ на териториалната политика на общината, която се изразява чрез общия устройствен план, бих констатирал неговите позитиви и негативи, бих направил предложение за неговото развитие и усъвършенстване, бих предложил при необходимост един усъвършенстван модел за развитие на градската структура. Тук често се споменава в обществените и останалите среди за нов общоустройствен план. Възниква въпроса дали има социално-икономическа необходимост от такава. Това подлежи на анализ и констатация. Ще продължа мисълта си. Един усъвършенстван модел за градско развитие и би го подкрепил, осигурил, установил, балансирал с необходимата комуникационна инфраструктура и то изграждана не с частни инвестиции и не по частни интереси, защото баланса между частно и обществено категорично в нашия град е нарушен, а под стриктния контрол и с участието на общината. Другия проблем е паркирането, който създава дискомфорт на всички граждани. Сигурно ще коментираме как биха могли да се решат проблемите на паркирането, но нека да спра до тук и ще да продължат моите уважавани колеги. Архитект Танкушев, според вас, кой е най-големият инфраструктурен проблем и как бихте го решили вие? Здравейте, благодаря и аз много за поканата. Като един обикновен асистент в университета се радвам, че мога да продължа мисълта на професор Иванов. Нещо, което той каза, но мисля, че можем доста по-сериозен акцент да поставим върху него. И може би да върнем малко назад, защото резултата, който имаме в градската среда, състоянието на градовете, това е един процес на целия преход последните 35 години. И има два срещуположни процеса, които скоро време ще доведат до едно счупване на този договор, който имаме в града. От една страна, това са процесите още от 90-те години на приватизация. Приватизация на всякакво ниво. Практически капитала е завзел голяма част от публичната инфраструктура или общественото обслужване в градовете. Децата ни ходят на допълнителни уроци, т.е. имаме частно образование, имаме второ частно здравеопазване, не разчитаме на държавни общински дружества, използваме частни куриери вместо пощите да си влязат. И това са редица примери в нашето общество, които
така все повече и повече се засилват с годините в така, частния интерес на капитала. Дори сега от това лято имаме пример с 4400 имота, които се оказва, че са едни големи площи в градовете, които изведнъж държавата, без да пита общината, казва, те са с отпаднала необходимост, даваме ги на частници. Вместо градовете ни да си влязат в ролята и да реализират паркове, обществена инфраструктура и всичко останало, от което градовете ни имат нужда. Проблемите на градовете ни са ясни от години наред. Социологията последните 20 години не се е променяла. Въздух, тротуари, градски транспорт, контакта с Витоша, водите. Това са детски градини, училища. Това са едни и същи топ 8, топ 10 теми, които не се променят. Те продължават да седат като нерешени проблеми. И тук според мен е голямото разминаване с забогатяването на хората, появата на някакъв вид средна класа, че те започват да искат да има публична инфраструктура. Представяме си всички, че живеем в едни градове, в които има определени неща, които не могат да бъдат частни. Не може да имаме частни тротуари, не може да имаме частни улици, не може да имаме частен градски транспорт, не можем да имаме частен чист въздух. Ние живеем в една общност. И тези два процеса, които върват така един срещу друг в посока катастрофа, са големия проблем на българските градове и въобще на провеждането на национална и местна политика, поне според мен. Намирането на решение между тези два интереса на гражданите и провеждането на политика отгоре надолу е ключа към едно устойчиво градоустройство в така близко и средно бъдеще. Господин Велков, вие какво бихте допълнили по тази тема? Аз бих си позволил да съм малко по-екстравагантен, защото не съм архитект и така да се каже при нас. Консултантите, по-скоро вече 30 години се занимавам с темите, по-скоро давайки съвети безплатни, рядко платени вече, като председател на разни организации. Да виждам по-скоро нуждата да минем през един труден период на преподреждане и едва след това да потърсиме възможностите, които едно съвременно умно градско управление, планиране и подредба могат да дадат. И си мисля, че една от неизползваните рецепти, които винаги са били налични, но никога не е максимално използвани, е децентрализацията. И специално за големите градове, по ред субективни и обективни причини, градските, публичните власти не успяват да са максимално ефективни, бързи и изпреварващи проблематиката като концепция. И тя не е свързана с нежеланието, а по-скоро с липсата на достатъчно ресурс, достатъчно опит и практика, такъв капацитет за първо интелектуална, а в последствие и техническата им реализация го има в частния сектор. И тази болна тема за дефицита на публично-частни партньорства, включително и чрез теми, които на пръв поглед изглеждат по навик само единствено държавни или общински, много често ни пречи да видим отвъд конюнктурата на ежедневието и да потърсиме, може би, неизползвани ресурси, които стига да се подредят правилно участниците в един процес, могат да се случат. Представете си след 10 години, да кажем, защото за България това е кратък период, ако всеки голям район в тези градове, които имат райони, се състезава в едно благородно състезание с съседния си за по-добра среда, за по-добри улици, за по-добър транспорт, за по-добри детски градини. И тази конкуренция между отделните субекти на публичната инфраструктура би могла да доведе до неочаквано добри резултати. Нещо, което много успешно се прилага в подобни като размери, като икономика градове в Северна и Западна Европа. Добри примери за много сериозна такава децентрализация има и в столиците, да кажем, от Централна Европа, както те сега се наричат, с сравними като нашите обеми. Ние натоварваме с огромни очаквания централната власт в лицето, да кажем, на общината, това е кмета и общинския съвет, а те никога няма да успеят да отговорят на всички нужди и възможности. И опитите чрез и Визия за София, и екипът за София да изпревари този процес, да даде тази основа, без да се обиждате, не доведоха до въвеждането им на практика. И си мисля, че трябва да се направи тая крачка и да се поеме риска. И само след няколко години, по съвсем обективни и пазарни причини, ще се вижда кои се справят добре, кои не чак толкова, и това ще създаде една спирала от и добри, и лоши практики, които бързо ще отсеят това, което е нужно да се направи.
Ако включате публично-частните партньорства, в кои области виждате най-голям потенциал за реализацията на такива? Някакви конкретни примери, ако ви хрумват така, както си говорим. Най-голямата нужда е нещо, което според мен ще се засегне и в следващите панели, е обновяването на съществуващия сграден фонд. Особено там, където ние изоставаме в пъти с скоростта, с която се развиват подобни процеси в други държави. А така да се каже, очакванията на жителите на градовете е някакси абстрактно общината, държавата да се грижи за тази тема. Обновяването на сградата, в която комплексно живеят много семейства, много домакинства, ще създава една друга така формулировка на взаимоотношенията между публичния и частния субект. Оттам как изглежда градинката пред блока, ако има въобще градинка, как паркират тези хора, може да се пренесе на едно много по-различно, много по-ценностно ниво, свързано с отношението към собствеността. И за добро или за лошо, България винаги е в редицата на тези страни, които има огромен процент частна собственост, без това обаче да носи същия процент отговорност. И това е големия проблем. Той може да бъде преодолян чрез по-радикални, така да се каже, промени и да се надяваме, че новите поколения, които тепърва ходят на детска градина и на училище, след 10 на 15 години ще имат и друго отношение, защото, честно да ви кажа, хората, които са свикнали с това някой друг да се грижи, а ние само да ползваме, няма бързо да променят отношенията си, без това да доведе до промяна и в данъчната, в фискалната, и оттам и в потребителската нагласа. Професор Иванов, ще се върна към въпрос, който споменахте в началото за проблемното паркиране в София, особено изострен проблем. Виждате ли начин да се реши без да се жертват обществени и зелени пространства за тази цел? Да, ще ви кажа. Аз благодаря на колегите, че бяха много пунктуални по два въпроса, които лично много ме вълнуват, и с ваше позволение ще направя някои кратки коментари. Христо засегна въпроса за историческото развитие на града, говорим за София, в условията на демокрация. Ще кажа така, преди 35 години се събраха едни умни глави, направиха една кръгла маса, казаха, че централната икономика и тоталитарното политическо управление не са добрите за държавата и решиха, че панацеята се нарича пазар и плурализъм в управлението. И спряха до тук. Уви, тогава държавата абдикира от своите управленски функции. Приоритета беше на частния и корпоративния интерес. Общественият интерес беше маргинализиран и стигнахме до няколко драми. Да няма комуникации, да няма места за паркиране, да няма социална инфраструктура, т.е. обекти на здравеопазване, образование, детски градини, нещо, което споменаха и колегите. Благодаря на господин Велков, че постави един много интересен въпрос за децентрализацията, нещо с което аз напълно съм съгласен, но считам, че това са две теми, които трябва да се развиват паралелно. Паралелно означава това, че общината трябва да има общинска политика по отношение на градското развитие. А в рамките на тази стратегия, да я наречем концепция или визия за развитието на града, нека да има едно равнопоставено съревнование между отделните териториални компоненти. Но когато града няма своята стратегическа визия за своето развитие, то в каквато и конкуренция да поставяме отделните териториални общности, те ще се конкурират, но по какви критерии, по какви показатели, в каква посока, остава един голям въпрос. И за да бъда по-конкретен, ще дам един прост пример. Всички общи устройствени планове, стратегии и визии за развитието на града насочвам към развитие на града на север. Развива ли се града на север? Не. Защото не може да бъде преодолян по един интелигентен, модерен, мащабен, градоустройствен начин ЖП ареалът. С пешеходни пасарелки това няма как да се случи, повярвайте ми. И градът ще продължи да бъде развиван на две зони. Ако има и ясна комуникационна стратегия как този въпрос да се реши, то нека отделните териториални общности да влязат в това благородно съревнование, за което говори господин Велков. Що се отнася до паркирането? Това е един много сериозен проблем, по който общината като че ли не иска
или не може да мисли. За съжаление, много компоненти на градската среда в столицата се решават най-вече или единствено под въздействие на частния интерес, за който говори Христо. Декларацията за правата на човека от 1789 година казва така, че свободата е възможността на човек да прави неща, с които не вреди или не нанася щети на другите човеци. За съжаление, българин е специфичен феномен. Него не го интересува другия човек. Него го интересува да си паркира колата в зелената площ върху тротоара. Него го интересува да унищожи паркинг елементите, които възпрепятстват паркирането. Него го интересува да намери мястото за своя автомобил. Българина предпочита, ако има пари, да си купи още една спалня в жилището, но не и да си купи гараж. Българина има наглостта, извинявам се, ако засягам някого, да паркира на общински терен безплатно, при това да се идентифицира с него и не дай си Боже, някой друг посегне на неговата в кавички собственост, да му постави съответните знаци, че това е неговото място. И тук беше посочена една много вярна формула. И тя е публично-частните партньорства. Защо българският строителен бизнес не строи паркинги? Много просто. Защото не му носят необходимата печалба. Ако в многото зони наземни паркирания, примерно в Младост, се направят етажни паркинги и то чрез предоставяне от общината на общинска земя, на общински имот за изграждане на паркинги, със сигурност картинката ще бъде съвсем друга. Първо. Второ, ако в част от улиците, които позволяват това, се направят в рамките на платното им подземно паркиране, както е в много европейски държави, това ще реши въпроса. Ако се промени наредбата, която в един момент изискваше 1,1 парко место на жилище, а сега го намали на 1, а всяко семейство вече има по два автомобила и стриктно се спазва това изискване и не се позволява на строителния бизнес да манипулира държавата при завършването на обектите с разни деликатни хватки, то със сигурност картината ще бъде съвсем друга. Ако на общинските терени, в които се паркират частни автомобили и то безплатно, се въведат някакви такси, със сигурност ще се осигури ресурс, който да даде възможност за изграждане на паркинги. Ако се въведе, вече беше спомената китайската практика, и етажното паркиране на многоетажни метални зони за паркиране, това ще реши една голяма част от тези въпроси. Ако стриктно се съблюдават знаците, които указват къде да се паркира и се налагат съответните санкции, със сигурност този въпрос в огромна степен ще бъде минимизиран. Но не е нормално под знака спирането забранено да се паркира автомобил и контролните органи да подминават с пълно мълчание тези безумия. Изобщо за мен рецептата е следната, съвсем накратко. Публично-частни партньорства, етажно паркиране, повишаване на нормативните изисквания, заплащане на паркирането върху общински терени и изключително стриктен контрол при спазване на правилата. Благодаря ви. Аз също. Архитект Станкушев, много от проектите на екипа на София са насочени към подобряване на градската среда и мобилността на гражданите в нея. Как можем да съчетаем нуждите на автомобилния транспорт с идеята за по-зелени обществени зони? Тук отново въпрос е, имам няколко аспекта. Въпрос на политика е първо, как приоритизираме хората, живеещи в този град. Имаме пешеходци, имаме колоездачи, имаме хора, които се движат с градски транспорт, имаме хора, които се движат с своите автомобили. Очевидно е, че града към момента основно приоритизира хората, които се предвижват с автомобили. Това ли е политиката на града или е нещо друго? И оттам трябва да тръгнем с въобще формулирането на някакви тези, стратегии,
Аз бих ги категоризирал, може би, по малко по-различен начин. Най-малкото да не са колите водещия приоритет при планирането на градовете. Друг много важен аспект във връзка с децентрализацията. Сега е ясно, че районните администрации на град като София, където имаме 24 района, са второстепенен разпоредител на средства. Нали? Те не могат да провеждат собствена политика, да се конкурират. Тоест има една стъпка преди това на нормативна промяна, която да развърже ръцете. Нали? Не може да ги гледаме да се буксират с две вързани ръце зад гърба. И третото нещо е включването на гражданите. Тук това, може би за всеки въпрос бих могъл да отговоря по някакъв начин за ролята на гражданите. Помните Янгел, като идваше в България вече преди 6-7 години, когато говореше за градоустройството от човешки поглед, човешкия мащаб в града. Тази децентрализация трябва да влезе и в подхода на консултиране с гражданите. Има една пирамида на гражданското включване на Арнстейн, в който, мисля, че са 7 или 8 стъпки, в която най-ниската стъпка е манипулиране, т.е. общината или държавата се опитва да изкриви реалността, така че гражданите да не разберат какво се случва. Малко по-нагоре са стъпки като информиране на гражданите, след това минаваме в процес на консултация и най-високата стъпка е гражданите, които дори упражняват контрол върху политиките. Ние сме някъде в долната третина на тази пирамида и включването на гражданите би било изключително важно, за да може тези процеси, които стартираме, тези проекти, които правим, дали са многоетажни паркинги, дали е разчертаване някъде на места, дали е включване на нови зелени и сини зони в града, те трябва да бъдат в крайна сметка консултирани с гражданите. Ние знаем масово в България политика се прави без липса на данни. Значи, хората взимат решения, стреляйки в тъмното и нямаме база данни, на която да можем да взимаме решения. Както ние гражданите да прецениме в кой квартал какво би се случвало в бъдеще. Нали, пример, картата на Боян Юруков, която изведнъж показа, че във всички квартали ще се строят в близка перспектива някакви огромни площи и хората почнаха да разбират кварталите си по различен начин. Общината може да направи същото нещо за детски градини. Може да каже, ето тук не достигат в район Лозенец 1200 места в детски градини, след 2 години ще смалиме това наполовина, след още 6 години ще сме елиминирали дефицита. Но когато има информация, когато има диалог, когато гражданите са част от тази активна комуникация с управляващите, може да се получи устойчиво решение. Иначе ние само се надяваме, чакаме и накрая се появява някаква строителна ограда, нещо се почва да се строи и ние сме недоволни. Този процес е много първобитен и много примитивен за нивото технологичното развитие на нашето общество и на възможностите, които ние като граждани имаме да упражняваме контрол върху управлението на държавата. Какви инструменти и подходи биха могли да се ползват за по-прякото им ангажиране, имам предвид на гражданите в тези процеси? Конкретно вие в екипът на София, примерно, какво правите? Спомена се стартирането на процес по общ устройствен план. Това е една изключително дълга процедура, ако въобще бъде отворена. Това е един идеален момент, в който дори при писането на задание на тази процедура може да има обществени консултации под различна форма, дали е секторно, дали е с граждани, дали е с експерти, дали е с академичната общност. Но това е абсолютно задължително, за да не променяме едни планове и едни задания непрекъснато. Това е изключително важно в този процес хората да са приветствани и дори, как да кажа, в нашето общество хората имат едно недоверие към участието в тия процедури. Това доверие трябва да бъде възстановено и да е ясно, че при консултация в район Изгрев, дали ще се прави синя или зелена зона, това мнение ще бъде чуто и ще бъде взето предвид, а не след това да община или район да вземат
еднолично решение, което да се разминава с това, което гражданите са казали. Така че първата стъпка е чуваемост, да има някакъв диалог между гражданите. Мисля, че социалните мрежи сега много улесняват този процес да има чуваемост и да може да се ангажират повече в тези процеси. Да погледнем малко, ми се иска и от гледна точка на пазара на имоти, как инвестициите в инфраструктура влияят на развитието на пазара, съответно как липсата или наличието на модерна такава влияят на цените на имотите, на инвестиционния климат и не на последно място как можем да мотивираме предприемачите да инвестират повече в инфраструктура, а не само в сградата, която издигат. На последния въпрос, как може да ги мотивираме с пари? Общо взето, това е най-полезният мотиватор. Той работи в двете посоки, чрез санкции и чрез стимули. Когато, всъщност това, за което и преди малко стана въпрос за северните зони, аз си спомням, преди 20 години се върнах в България, тогава работех в една международна консултантска компания и си дойдох с хиляди идеи как неща, които съм виждал най-вече в мегаполисите в далечния изток, могат да се случат и тук, защото там се случват в рамките на 2-3 години. Виждаш резултата веднага. Преобразяват се цели квартали, цели улици, цели сектори от икономическия живот на страната, само с една смислена инвестиция в преподредбата на взаимоотношенията в тези субекти. И тогава си мислех, че след няколко години на север ще има нови стадиони, ще има хидропарк, то още го има като идея, така и не се случи. Ще има места, които да привличат първо дистанционно, а в последствие периферно, около тях ще се създаде така зони за интереси. Един от примерите за подобен такъв модел е точно преди 20 години се появи Бизнес парк София на края на града. Тогава младост си гледаше по коренно различен начин и част от аудиторията може би могла да потвърди създаването на един сравнително добре и сега от годините пак можем да го потвърдим и докажем един смислен проект, който да създаде една компактна смислена градска среда, която да изпълнява конкретни функции, да разтовари част от административните натоварвания на градския център, да изнесе в една гранична зона на града бизнес и администрация, трафик и да създаде комфорт. В момента Бизнес парк София е един от примерите как тази симбиоза между частния и публичния интерес води до полезни резултати за целия ареал около зоната, включително и цените на имотите. Преди 20 години никой нямаше да потвърди, че цените на имотите в Младост 4 ще са по-високи, отколкото на редица други традиционно, така в кавички, луксозни квартали. А той е такъв, защото има бизнес, защото има икономически живот, защото има семейства с деца, с активно гражданско и потребителско поведение и те създават смисъл на целия този район. И там, да кажем, един от примерите за подобна сравнително успешна симбиоза между частния и публичния интерес е нещо, което би могло да се използва в различни, така да се каже, модели и пропорции на други места, не само в София и в други градове. Имаше опити да се създават подобни зони, където границата между жилищния и офисния, да кажем, елемент става все по-неуловима. Самия бизнес парк също се развива и преживява една така трансформация, живот и здраве след време. Тя ще доведе до още по-интересни резултати. Но си мисля, че не може да поставяме в една категория по принцип частника и предприемача, като някакъв хищник дебнеш за тъгъла, който само да види зелено пространство и да изтрупва една ограда. Има страшно много примери как всъщност обновяването на градската тъкан, ако позволите тая фраза. Има и добри примери как се създава нова сграда с преподреждане на зоната около тях и един от примерите за това са точно тези облагородени градски пространства, малки площади, малки градинки, които всъщност заради дефицита на ресурси на време на общината постепенно ерозираха и се превръщаха в язви. Един от крещящите примери за рязко и бързо видимо подобрение на нещата са начина, по който се организираме сметоизвозването, да кажем, или снегопочистването през зимата. Това е болна тема за големия град и тя, както изглежда сега като чета новините от поредния конкурс, пак няма да намери бързо и лесно решение. И като казвам децентрализация, имам преди децентрализация на този тип комунални услуги, които очевидно свръхцентрализацията не довежда до по-добро качество. Защо, примерно, всеки квартал да няма собствена фирма за сметоизвозване? Защо да няма еди кой си, който да отговаря за цялата улица и тя да е идеално почистена, защото той така създава
да кажем, поминък препитание за себе си домакинство. Ето такъв тип децентрализация, тя е свързана чрез фискална децентрализация. И не е само градската община, а и министерствата. Огромна част от бита и ежедневието на гражданите зависят от това колко е на кеф дадения министър в една или друга сфера. Тази свръхцентрализация на ниво изпълнителна власт и законодателна, и оттам имаме част от проблемите, че остават едни огромни лагове във времето, от когато нуждата трябва да мине през иглените уши на нормативни промени и загуби, пропуснати възможности като минимум, но с 100% и всичко става все по-скъпо и все по-трудно, ако се пропусне момента да се направи овреме. И това е нещо, което може да подобри в известна степен всичките аспекти на дефицитите в момента. Защото частният интерес, включително на тези предприемачи, които в момента строят на празни парцели, той може да бъде така управляван смислено, включително и чрез някаква тройна или дори четворна финансова схема, при която финансов ресурс се инвестира чрез възможни средства и инструментариум в смислени процеси. Не кажем, говорихме в известна степен, сегнахме тема за енергийна ефективност, но и публична инфраструктура може да се строи чрез тристранни договори, когато възможностите на частния сектор си използват. Тук съвсем еретично ще прозвучи частниците да строят магистралите без да се мине през целия там АПИ, обществени поръчки и напред-назад. Но си представете една промяна в закона за обществените поръчки, която отваря вратата за микрокомпании да се включват в тези процеси и те да, ако сте обръщали внимание как се ремонтира, да кажем, един град като Виена, който печели години наред за качество на живот, как там се ремонтира конкретен инфраструктурен улица, тротуар или сграда, там са буквално фирми с 2-3 служители с подходяща малка техника, която може да изпълни в рамките на няколко дни обект, който в София ще се случва с течение на месеци, ще има недоволни граждани, ще се затвори десетократно по-голяма територия и ще свърши 5 за 4, докато го свърши, той пак ще се нуждае от ремонт. И това не се променя с промяната в ЕГН-то на кмета или на общинските съветници. И този децентрализация може да се смъкне много по-конкретно до ниво изпълнители и пак да не прозвучи еретично, но може би едно от добрите примери едно време е нуждата от райсъвети на всеки районен кмет да има обсъждане на ниво не само чрез консултации, ами чрез оперативно решение, пък тези 61 човек в Общинския съвет да решат концептуалните въпроси, а не злободневни, тротуарни и битови нужди, които може да ги реши местната управа, буквално местната на ниво квартал. Само нещо искам да допълня, за да не прозвучиме като новата лява партия на господин Румен Радев, която ще се появи сигурно на небосклона, че много леви взехме да ставаме. Много добър пример за децентрализация са енергийните кооперативи. Това до ниво сграда би могло да бъде сведено. Топлофикация очевидно е модел, който не работи, който не може да бъде спасен, не може да бъде реформиран и човека, който ще му тегли ножа, образно казано, ще вземе един голям публичен негатив. Енергийни кооперативи на ниво сграда, 20 апартамента правят собствено, или на ниво район, квартал, това също може да бъде решено. Аз само искам съвсем накратко да не се съглася, че частника би могъл с такъв голям мащаб да развие, да промени динамиката в един град. Примера с бизнес парка върви, положителният пример на бизнес парка върви с негативния пример на идеята за развитие на западното направление по Тодор Александров, който беше горе-долу по същото време. Града направи един градоустройствен проект. Професор Иванов със сигурност може повече да разкаже по този процес, но това така и не се случи. Тази динамика за градското сити около Тодор Александров не сработи по начина, по който беше планирана. Но това според мен е ролята на община и държава. Тя трябва да има ключови проекти, ама не във всеки сектор по много проекти. 1, 2, 3 проекта. Аз, ако бях кмет на Столична община, щях да кажа, за мен приоритетите са контакта с Витоша и зеления ринг. Изграждането на зеления ринг е един така мултидисциплинарен проект, който може да реши редица проблеми на града. Достъпа до зеленина, предвижване, велосипедисти, пешеходци, редица работи, в които трябва да бъде вложено усилие, да бъде приоритизирано, свързано с процеси на отчуждаване и така нататък. Но това би било общинска намеса,
която би променила характера на динамиката на живеене в реално почти всички райони в София. Свързаността по този ринг вътрешен на околовръстното зелен, който би се осъществил, би променил съществено, вярвам, и в пазара на недвижимите имоти. Динамиката би било нещо голямо, което да промени нещата, но това следва да бъде политика на общината, която да бъде и ясно комуникирана с стъпки години напред, кога, какво ще се случва, за да има някакво очакване. Ще дам друг пример. Териториите около Подуена Източна гара. Това е един проект, който архитект Здравков, докато беше главен архитект, искаше да развие, за да се отключи обществено обслужване в тези райони. По различни причини буксува този проект, но за всички хора, които живеят в квартал Източна гара, Хаджи Димитър и така нататък, това е ключово да могат да планират дали там ще се появи в близките 10 години нещо от гледна точка на парк, училища, детски градини и така нататък, или ще остане гара. Това са два коренно различни сценария, в които ти да планираш дали да инвестираш в този район и квартал или да се преместиш някъде другаде. Ако има прозрачност, ако има информация публично как ще се развива това нещо, тогава наистина може да има връзка между публичното и частното. При затворени комуникационни канали този процес не вярвам, че може да сработи. Да, така е. Да. Драги колеги, след тези определено интелигентни и професионално издържани становища ще се позволя известна конкретизация и опит за прецизиране, и то е следното. Вече половин час говорим за градоустройство. Градоустройството е политика. Градоустройството е политика. Представете си един кандидат за кмет в своята предизборна реч, той говори само за градоустройство. Той не обещава комуникации, той не обещава паркиране, той не обещава зеленина, той не обещава училища, детски градини и всичко това е градоустройство. Докато общината не осъзнае, че това е общинска политика, ще си има проблеми. Първо. Второ, Христо много точно очерта едни приоритети, аз се опитах да ги добавя. Но едно е ясно, че общината трябва да има приоритети, политика, модел. Първо. Второ, Христо каза нещо много важно, че е важен диалога с гражданското общество. И това е безспорно. И не е въпрос само на гражданско общество, а е въпрос на диалог с всички участници в така наречения урбанистичен процес. А това е държава, община, бизнес, обитател, турист и какво ли не още. И всичко това е въпрос на баланс. И все пак трябва да кажа нещо, с извинение, ако ви смути, че стара максима е, че градоустройството е форма на насилие над обществото. Което означава, че трябва да има и ясно формулирани приоритети, в които обществото да бъде убедено. Тогава ще се реализират и мащабни градоустройствени събития. Нали си представяте, че ако барон Осман беше попитал жителите на Париж за Шанзелизе, сега такъв булевард нямаше да има. Нали ви е ясно, че инфраструктурните проекти, за които така точно каза госпожа Попова в началото, бяха свързани с един диалог между президента на Китайската народна република и 1 милиард китайци, просто нямаше да има такива събития. Така че с политиката, наречена градоустройство, трябва да бъдем много деликатни, много убедителни и да умееме не само да се съобразим с обществото и с всички участници в урбанистичния процес, за които казах, но да се умееме да ги убедиме. Само че тези, които трябва да убедят, трябва да имат професионализма, интелекта, качествата, стратегическото виждане, а не да са случайници попаднали в управлението на държавата и общината. Извинявам се. Господин Велков каза нещо много точно. Общинският съвет трябва да решава въпроси на политика, а не да се занимава с ежедневие. И още нещо, което бих искал да добавя. Тук той спомена, господин Велков имам предвид, за форми за мотивиране на бизнеса. Да, още от финикийско време традиционната форма е известна. Но модерният свят познава поредица от немонетарни форми за мотивация на строителния бизнес. И те трябва много внимателно да се изследват, много внимателно да се проучат и да започнат вече да се прилагат. Европейската практика показва прекрасни възможности в това отношение.
немонетарни форми за мотивиране на бизнеса. Не искам да го развивам този въпрос, защото остава малко време и все пак това е една тема, по която трябва да се разсъждава, да се мисли, стратегически да се планира и да се прилага. Благодаря. Аз също, като споменахте градоустройството и начина, по който то се създава и прилага, според вас, ако трябва да стане малко по-конкретни, какво трябва да се промени в градоустройството в София, конкретно, за да стимулираме използването на обществен транспорт, велосипеди, пешеходни зони? Отново ще почна от това. Първо трябва да се формулира приоритет. Архитект Станкушев го каза. Ако приоритета са автомобилите, то е едно. Ако приоритета са пешеходците, то е друго. Извинявам се, но липсата на академизъм в думата нескопусно боядисване на част от тротуара в червено и написване на велосипедна алея не е велосипедна алея. Благодаря ви много. Разтревожен съм за съдбата на този град, в който живея половин век. Практиката показва решаване на този въпрос и то не много далеч от София, леко на северо-запад. Ами, нека да видим там как са решени тези въпроси и да ги решаваме. Трето, не може в полето ние да изградиме нови улици с две платна и когато спре една кола, да не могат други две да се разминат. Това се случи в Младост, това се случи в Хладилника, това се случи в Манастирски ливади и това е продукт на липсата на стратегическо мислене по всички тези въпроси. Значи и ясно е, че до тук положението е такова, каквото е. Но от тук нататък трябва и ясно да се формулират приоритетите и ако града ще става и велосипеден, и пешеходен, това означава, че трябва да се отделят тези пространства, така че да бъдат удобни за гражданите, а не с налепени по Раковска някакви странни гумени образования, които отдавна вече са разбити и само затрудняват движението. Тоест, трябва да се мисли наистина по-мащабно, по-стратегически, по-целеустремено, по-в перспектива, да се потърсят добрите световни практики, а те са съвсем наблизо до България и да се приложат в нашата мила, за съжаление, драматично стояща в момента в това отношение татковина. И когато се решат въпросите на комуникацията, на паркирането, на велосипедното и пешеходно движение и забележете на благоустройството, защото ние ходим по разбити мръсни тротуари, когато се реши въпроса с почистването, ние ще имаме и при тези материални условия един, повярвайте, по-благоустроен град. Градът не е презастроен, както се твърди масово. Градът не е бетониран, както се твърди масово. Градът е неподреден, градът е неблагоустроен, градът е неозеленен, градът е неподдържан, градът е с неосигурени комуникации, градът е с неосигурено паркиране. Благодаря ви. Малкото останало време, което имаме, ми се струва така в публиката, че усещам желание да зададат и те по някой въпрос, така че бих го използвала да ви дам думата. Имаме ли микрофон за публиката? Ако не, мога. Ето го. Благодаря за оказаното внимание. Казвам се Георги Гушликов от Асоциация за иновативно развитие. Бих искал да дам и аз някакъв скромен принос към решаването на проблемите. Когато се говори за отдаване функциите на държавата на частния сектор, това не значи, че държавата трябва да бъде отслабена. Всички примери, които дадахте и в световен мащаб, всички добри примери са в силна държава. Силната държава означава ясно задаване на правила и спазване на правилата, създаване на съответната политика, в рамките на която частният сектор може да си прави своите вариации. Струва ми се, че потвърждавате това, което обсъждаме. Точно потвърждавам, но давам една крачка по-напред, защото тук говорихме с държавата така, държавата иначе, общината. Ние в момента нямаме силна държава. Държавата ни е превзета, така да се каже, и тя силна държава ние нямаме. Няма ли силна държава, всички останали приказки и предложения няма да се случат.
Нали, даде се примера с архитект Осман, нали, същото е с Айфеловата кула. Айфеловата кула, когато се строи, тя е чисто частен проект. Густав Айфел се строи със собствени средства. И целият Париж и цяла Франция е против този проект. А в момента това е символа на Франция. Само че държавата, нали, задава, искаме нещо уникално, искаме нещо, което да, нали, представи по най-добрия начин, искаме това да се спази и в момента, в който това всичкото се стигне до едно реализиране на цялата тая политика, имаме Айфелова кула, като е символ на Франция. Нали, аз бих могъл да продължа с... И точно в този момент ни светна червени таймера, нали, така че... Но нали, дискусията беше точно в тая посока. Трябва само заключението, че ние имаме нужда от силна държава. Още един въпрос. Имаме ли възможност бонус 1 минута да пусна? Благодаря за презентацията. Два въпроса имам всъщност. Един е свързан с... в момента се готви така реформа на паркирането в София с увеличаване на синята зона, с увеличаване на зелените зони, увеличаване на времето за зоните. Какъв смятате, че би бил ефекта на тази реформа в вида, в която се появява днешно време в интернета? И втория въпрос е свързан с публично-частните партньорства. Как точно си представяте в това? В кои специфични сектори, коя инфраструктура? Как в един идеален свят го виждате това нещо? Благодаря. Който има готовност и желание. Аз бих говорил за паркирането. Виждате, че се проведе един процес на консултация с гражданите. 22 000 души се включиха в това. Тоест има някаква основа, на база на която решенията са предложени. Има някаква основа, която, доколкото съм запознат, има политическо съгласие, т.е. групите в Столичния общински съвет нямат сериозни разминавания по това, че трябва да се върви в тая полза. Тук сме в тази посока, благодаря. Тук отново сме в темата държавата добър стопанин ли е или не е добър стопанин. Според мен ефектът ще бъде единствено в това, че ще има някакво ниво на подреждане, т.е. в новите зони най-малкото ще има маркиране на места, където може и не може да се паркира. Нали, хората, които смятат, че между дърветата в зеленината може да се паркира, поне ще имат начертано нещо. От гледна точка дали тези приходи, които ще влязат в ЦГМ, ще бъдат използвани целенасочено, мисля, че имаме доста години назад справка, че ЦГМ не е добър стопанин и не успява да реализира достатъчно изпреварващо публична инфраструктура, така че да помогне на проблемите на паркирането и предвижването в София. Така че по втората част на въпроса съм скептичен дали ще има някакъв дългосрочен положителен ефект, но поне ще има някакво ниво на подреждане, къде може или не може да се паркира, което пак е някаква стъпка. Но не е това цялостната реформа. Цялостната реформа изисква набелязване на приоритети, кои са ключовите ползватели и както морков, така и пръчка, за да може да бъдат наложени тези мерки. Само с отбелязване на зони това нещо няма да се случи. Може би 2-3 думи за публично-частните партньорства, но ако позволите една малка реминисценция, преди години бях част от Общинския съвет, даже му бях заместник-председател и спомням една разгорещена работна група, свързана пак със същия проблем, с паркирането и зоните. Аз предложих общината тогава, изцяло доминирана от една политическа партия, да си поиска директно от правителството част от акцизите, които се плащат за бензини, да остават на територията на общината и така да се получи необходимия финансов ресурс за подобряване на комуналните стопанства, не чрез паркиране, ЦГМ и всички тия цетки и филтри. И беше посрещнато с потреса от аудиторията, как така ще пипаме на Министерство на финансите, част от прерогативите. Но всъщност точно там е възможността за партньорства, чрез тази възможност града да акумулира средства и възможности и да ги инвестира. И публично-частно партньорство, наобщо казано, би се получило според мен много по-ефективно, когато въз основа на политики и на визии общината реши да инвестира в града. Не да ремонтира и да кърпи дупки,
а да инвестира в нещо. Ако реши да инвестира в инфраструктура, да инвестира по такъв начин, че да не се яват само един участник в обществената поръчка, много и различни, това да бъде елемент на процес, който да даде различни възможности за участници в него и да се получи една такава симбиоза между интереса и нуждата и реалността. А иначе ремонти и на сгради, и на инфраструктура могат да се вършат много по-ефективно, когато са конкретни, когато са разделени на зони и се промени пожелателно, разбира се, Закона за обществените поръчки и приоритет стане качеството, не най-ниската цена. Тя може да бъде обвързана с срокове за поддръжка, гаранции за изпълнение, неустойки и всички тези неща. И това полека-лека да преподреди участниците в тези процеси, включително и такива, които имат най-доброто намерение. Аз познавам огромно количество от строителни компании, не само предприемачи и изпълнители, които отказват категорично да се участват в такива процеси, въпреки че тяхното участие би дало коренно различен резултат на финала. Това трябва да го променим, а то става чрез участието и на централните власти. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се и на вас да ви беше също толкова интересно, колкото и на мен. А сега заповядайте за кафе пауза в фоайето с ексклузивната селекция на Ведра кафе и Девин минерална.